Правя се на изненада. Не, наистина, днеска ще разглеждаме наистина до сега, когато съм споменавал термина фундаментален проблем, винаги било може би леко пресилено. Но тук проблема е фундаментален. Българска дограма. Вижте, нов апартамент. Вижте за какво става въпрос. Затворена дръжката. Вижте. Тук няма живот. Няма нормален живот. Всичко е българска дограма. Не искам да казвам на коя марка, защото концепцията изберете българското. Това е малко бутафорно. Турски обков на българска дограма с брутален скапан обков на ВХС. Моля оператора да излезе отвънка. Наглед, ето фигурира насрещник. Един гръб за тази врата, което е малко. Вижте как е духало. Вижте какъв корем има. Моля оператора да излезе отвънка, да покажа. Вижте за какво става въпрос. Затваря се гръбката. Затваря се гръбката. Това наистина е глобален проблем. И понеже в тази кооперация почти всичките апартаменти съм ги ремонтирал, всичко ми е минало през ръцете и хората ни имаме фен-клуб, наистина. Очаквам с това баница да ни посрещнат. Спираме телефона на пауза и след час и половина, може би това, ще покажа тази врата как сме направили. Ето ситуацията, запомнете, да видите как сме направили вратата. Има решение и най-глобалният проблем с ПВЦ дограмата има своето решение в наше лице. Така че спираме на пауза и след час и половина снимаме същата врата, да видите за какво става въпрос. Нов обков, нови панти, шини, които ще изправим вратата. Този корем, който 2 см, няма как да се изправи. Една метална шина, хваща се, дава се обратен наклон, лепи се стъклото за крилото и ще дам обратен наклон. Сега наклон е навътре, аз ще го направя навън. След 2 часа. Успешен вторник. Вратата преди около 2 часа, която снимах, те са няколко врати тук. Помните как буквално с бутане се отваряше. Вижте, нови обков, вратата изправена. Дал си ми обратен наклон цял сантиметър. Имаше 3 см изкривяване. Вижте как затваря. Вижте. Няма мърдане. Двупинтов ъгъл. Пасивно заключване в ножицата. Тази част е изправена, нагряна. Сложени ни планки специални тук. Закопчавам тъкодържателя. И има и базово security. Вижте, гръб на 1894 заключвания. Тази дограма реално беше за смяна. Хората са търсили изход в тази ситуация. Тук сме правили почти целия блок, не го крия. Почти всеки апартамент е минал през ръцете, защото инвеститорите добри хора, обаче са ги прецакали. В смисъл такъв слаб контрол. Предоверили се на хората, заложили се на българското, като българското краве сирене, пълно с хидрогенирани мазнини. И ето, тази врата я правим 2 часа. Сутринта започнахме в 8, сега е 10. Имаме още 4 врати и тук ще работим цял ден. Вижте за какво става въпрос. Няма мърдане. Ремонтна дограма, high security заключване от най-висок клас и сервиз за дограми се издига в класацията. Ето, заключване. Тук понеже е детска стая и дръжка с ключе има, детенцето не може да отваря и животът е прекрасен. High security заключване, когато дограмата има проблем, ние се явяваме и по фундаментален начин. Тук няма план Б, ето ги старите панти, стари обков, всичко се изхвърля. Вижте, панти, ВХС, ето, на 3 мм, това е бутафория. Обкова отвън целият коридор е пълен с обков вече. 6 врати сме свалили едновременно. Така че ремонт на дограмата, когато има даже и да си мисли, че е необратим процеса, хубаво е да погледна, да си кажа мнението и да оправим положението. Успешен вторник. Всичко добро!